Уважаеми бригаден генерал, уважаеми военнослужащи, официални лица, уважаеми съграждани, 3 март 1878 година е сакрална дата за България. Това е датата, на която ние възстановяваме българската държавност. Това е датата, която е мечтана от всички български революционери. Това е датата, на която ние успяваме да отвоюваме своята свобода. Но защо сме днес тук? В подножието на монумента Бранителите на Стара Загора. Какво трябва да помним и да не забравяме? 14 500 души наши съграждани са избити. Градът е опожарен и спепелен до основи. Никой не си е представил след това, че тук отново ще има град. Не трябва да забравяме за битката при Стара Загора през 1877 година, в която с чутовен подвиг 3-та опълченска дружина, ръководена от подполковник Калитин, успява да съхрани Самарското знаме. А всъщност Самарското знаме е извезено от монахини в руския град Самара. След това то е предадено на българското опълчение. При предаването му знамето е захванато за дръжката с златни пирони, като последния пирон е забит от войводата Цеко Петков, който, сваляйки своя калпак, възкликва: да помогне Бог това свето знаме да премине от край до край нещастната българска земя. Нашите майки, жени и деца да изтрият с това знаме скърбящите си очи. Всичко нечисто, поганско, зло да бяга от страх пред него, а след него да настане траен мир и благоденствие. Уважаеми съграждани, Самарското знаме е български боен флаг, един от най-важните. Това е единственият български флаг, който е награден с орден за храброст. Затова, съграждани, сме тук. За да почетем паметта на тези, които дадоха живота си, които с телата си запазиха нашата памет. Поклон пред паметта на онези, които загинаха за свободата на България. Поклон пред всички руски, финландски, украински, румънски, беларуски и други войни, които отдадоха своя живот. Можем да говорим много за днешния ден, но най-важното е да предаваме на младите поколения, че ние сме един горд и храбър народ, който със собствени сили успя да извоюва свободата си и днес ние да градим бъдещето си, както сами решим. Честит празник, българи! Да живее България!